Ами, ако ключът към изобилието не е в това да добавяме още и още неща, а всъщност да премахнем нещо отвътре. Днес ще се потопим точно в това. Как една съвсем финна, вътрешна промяна може да отвори вратите към един напълно различен начин на живот. Нека само за миг да усетим тежестта на тези думи. Ключът тук не е в старанието, а в спирането. Не става въпрос да строим по-висока стена от постижения, а да съборим онази стена на липсата, която вече сме изградили, вътре в нас. И така, нека да започнем от проблема. Когато казваме липса, тук не говорим за пари или празна банкова сметка. Говорим за един вътрешен навик на ума. И точно този навик започва да отцветява абсолютно всичко. Когато умът е, така да се каже, трениран да търси онова, което не е достатъчно, той ще го намира навсякъде. Нали? В работата, в отношенията, в огледалото. И точно това е състоянието, което ни кара да се чувстваме в застой. Сякаш тичаме на място, без значение колко бързо си движим краката. Ето го и основния вътрешен конфликт, сведен до най-простата му форма. От едната страна е липсата, която се храни от нуждата за контрол, от страха и от онова постоянно изтощително сравнение с другите, а от другата страна е изобилието. Той извира от доверие, от една вътрешна лекота и от пълното присъствие тук и сега. Добре, щом това е проблема, как се преминава от едното състояние в другото? Решението, разбира се, не е някаква бърза поправка, а едно дълбоко вътрешно пренастройване. Пътуване, което има 3 съвсем ясни стъпки. 3 портала, които ще разгледаме заедно. Ето това е, може би, централната идея на всичко. Изобилието е като река, която си тече съвсем естествено. Нашата работа не е да създаваме реката, а просто да премахнем камъните, които ние самите сме поставили на пътя й. Значи, самото пътуване се състои от тези 3 етапа. Първо, освобождаваме старото, пускаме го. След това се пренастройваме към новото и чак тогава накрая позволяваме на тази нова вътрешна реалност да се прояви, да се материализира и отвън. И сега идва най-интересната част – как теорията става практика. Ще разгледаме 3 ключови портала. Това са 3 практики, които служат като врати, които ни превеждат от едното състояние в другото. Точно те превръщат идеята в реално осезаемо преживяване. Първата и, честно казано, най-трудна стъпка е да пуснем тази изтощителна нужда да управляваме всеки един резултат. Контролът. Той много често е просто страх, който сме облекли в дрехите на дисциплината. Звучи познато, нали? Външно може нищо да не правим, но вътре има едно стискане. Тялото е напрегнато, умът върти всякакви сценарии. Ето това е контролът. Истинското действие тук всъщност е бездействието. В момента, в който спрем да стискаме, създаваме пространство, нещата просто да се случат. И това изречение не е просто някаква позитивна мисъл. То е инструмент, вътрешна команда, която помага на тялото физически да се отпусне. Това е декларация, с която казваме «Отказвам се от борбата, приемам потока». Доверието винаги идва, след като сме пуснали контрола. То не е някаква наивност, съвсем не. Да се довериш не означава да се откажеш, а да предадеш управлението на нещо по-голямо, признавайки, че не винаги имаме пълната картина. И точно в тази точка на безсилие, ако човек не избяга обратно към старите си стратегии, се случва нещо ново. Появява се решение, което изобщо не е било на картата. И то не защото е заслужено, а защото е било позволено. Ето това е доверието в действие. Тази мантра е начин да утвърдим вярата си в процес, който е по-голям от нас. Да се доверим, че дори когато не виждаме пътя пред себе си, сме водени в правилната посока. И ето го третият портал. Материализацията не започва с повече работа. Започва с едно непоклатимо вътрешно усещане за собствената стойност. Това е онова тихо, вътрешно осъзнаване, че стойността ни не се доказва, тя просто е. Това е абсолютно ключов момент. Енергията на даването е уверена, но енергията на получаването е свита, плаха. Изобилието спира точно в този момент на вътрешен конфликт. Много често този саботаж изглежда като мързел, но в дълбочина е страх от собствената ни сила. Това са начините, по които спираме сами себе си точно преди финала. А не е нужно да е перфектно. Нужно е просто да бъде направено. Да бъдем честни със себе си е много по-важно от перфектността на действието.
Тази мантра помага да затвърдим вътрешното признание за собствената ни стойност, така че и външния свят да може да започне да я отразява. И така, стигаме до последния, може би най-важен етап. Как да пренесем всички тези концепции от ума в реалния живот, в ежедневието? Въплъщението – това е точката, в която новото разбиране се превръща в естествен начин на съществуване. Това е разликата между това да четеш книга за плуване и това просто да скочиш в водата. Истинската трансформация, тя се вижда. Тя е в походката, в тона на гласа, в малките избори, които се правят всеки ден. Защото тялото не знае как да лъже. И когато вътрешната промяна е реална, тя просто се излъчва. И ще завършим с този въпрос. Не утре, не когато нещата се наредят, а днес. Как едно малко решение, едно различно поведение, днес, може да започне да променя всичко?